Добър вечер на всички. Нека да се изправим да започнем. Отче Святи, благодарим Ти за тази вечер, за този хубав ден. Благодарим Ти за Твоята любов, за Твоята милост, за Твоята грижа, която ежедневно Ти показваш към нас. Тук сме, за да Ти благодарим. Тук сме, за да Ти се поклоним, да издигнем святото Ти име и да кажем, че Ти си нашият Бог, че Ти си Богът на сърцето ни, на душата ни, на живота ни. Ти си този, когото обичаме, този, когото Ти си откри любовта си и спечели нашата. Благословено да бъде името Ти. Благославяме, Боже, в Твоето име и събранието ни тази вечер. Нека силата и славата Ти да могат и да имат достъп до всяко сърце, до всяка душа. Докосвай ни, благославяй ни с присъствието си, защото това е най-доброто, най-необходимото за всяка човешка душа. Колко повече за нас, които сме Твои деца и Те познаваме. Благославяме в името Ти, нека всичко, което има да се случи, което има да кажем, това, което има да споделим и да се молим, нека бъде за Твоя слава. Нека всички кажем Амин.
Може да предложим нашите нужди с дигане на ръка. Ще прочета няколко стиха от Притчи, 23 глава, от 15 стих. Сине мой, ако бъде сърцето ти мъдро, то и на мене сърцето ми, на сърцето ми ще е драго. Да, от дълбините на душата си ще се радвам. Когато устните ти ти говорят каквото е право, сърцето ти да не завижда на грешните, но цял ден да бъде в страх от Господа. Защото наистина има бъдеще и надеждата ти няма да се отсече. Вижте, Божието сърце може да го радваме. Бог може да се радва, може и да го наскърбяваме. Ти решаваш с това, което говориш, това, което вършиш, дали можем да зарадваме и тази вечер Божието сърце. Нека молитвата ни бъде в тази посока. Да покажем мъдрост, да се отворим сърцето, да уми и да очисти храмът и да му кажем: заповядай, изпълни духът ми, душата ми, тялото ми. Не гледайте наляво и надясно. Много често гледаме света, как те живеят, как те успяват в материалните неща и някога се чувстваме нещастни. Не, не. Нашия дом не е тук. Нашата вечност е горе. А тук, като има храна и облекло, подслон, доволно, останалото е Бог. Нищо, нищо не може да замени Божието присъствие. Нито богатство, нито ухолството, нито каквото още може да ви дойде на ума, като придобивка от този свят. Бог е повече от тези неща. Затова нека сърцето ни и тази вечер да му кажем: жадни сме, жадни сме за Твоето присъствие, жадни сме за Твоето действие в живота ни. И Той, когато вижда, Той, когато чува и поглежда, радва се сърцето му, но това и задвижва ръката му, за да започне да работи в живота ни. Нека да се молим. Отче святи, благодарим ти, че ни откриваш чрез Словото, кои са онези неща, чрез които можем да зарадваме Твоето сърце. Да се радваш от това, което говорим, това, което правим. Да се зарадваш, когато видиш купнеш и жажда сърцето ни за живия Бог. И аз знае, татко, че ти не само се радваш, но ти и започваш да работиш. Изливаш духът си над нас. Изпълваш сърцето ни, душата ни и радостта и мирът ни приливат в теб. Това е най-сладкото и най-хубавото нещо, което човек може да придоби в този свят. Да познава теб и да ти позволи да обитаваш сърцата ни, душите ни. Моля те със скъпата си кръв, умий и очисти сърцето ни, за да бъдат наистина приготвени чисти храмове за тебе тази вечер. Защото чисто сърце за Тебе, Господи, чисто сърце за Духът Ти, в който и чрез когото Ти искаш да ни изпълваш и да ни благославиш. Нека и тази вечер Духът Ти, силата Ти да минава, да изпълва и да докосва всяка болка, всяка нужда, всеки проблем. Отче, в името на Исус, ние благославяме. Нека силата ти да минава през дух, душа и тяло за освобождение, за изцеление и сила за преодоляване злото на деня. Благодарим ти, че ще го сториш. Нека всичко да бъде за твоя слава. Амин. Thank you.
Thank you.
Слава на Бога! Чудесен Бог! Ние може да го поканим и Той нас може да кани. Може да седнем.